яки игри, можете да проверите в Kingwin и да ползвате нашия промокод TGP за 3% отстъпка. И здравейте хора, отново сте с мен и моя канал. Днеска ще играем GTA 3, както и Face Reveal ми. Днеска си казах просто, трябва да се покажа вече на 75 абоната. Ето тук да видите, Grand Theft Auto 3, ще правим мисиите, може да направим и епизоди. Може да има малко лошо качество фейскамът, за който се извинявам. Ще го поставя тук в средата, за да мога да виждам всичко. Tap to continue. Ако ме питате долу в коментарите как съм я изтеглил, един приятел ми я прати. Просто някъде от Google е бил изтеглил, тъй че за да ме питате не знам хора. Това реших да направя малко епизоди на GTA 3. Ето е моя сервер, аз тук почвах сега. Тук да видя дали съм си го сейвнал. Сейвнал съм си всичко. Нека просто да играем GTA 3. Знам дали ще минуте, защото сега нали излязаха GTA 4, GTA 5. Не знам дали GTA 3 ще ви е интересно, но не е лоша играта. Така е, някъде от Google е теглил го приятел, затова пратиха ми и не знам точно къде е везел, какво е правил. Но ми се да направя епизоди на тая игра, доста е яка. Сега съм и тоя е крадец, от кой ли съм къв съм. Аз имам и мой сервер, който там се играе, се прави мисиите. Той ще е специален за YouTube, ще го сейв на... ще го сложа на втория слот. Понякога му е да крашва, за което се извинявам. Но ма дразен той краш, ама какво се прави така е. Какво направих? Не. Тук не мога да трябваме на отдълно. И мисля, че стана доста як сега. Нали тия другите ютубъри почваха GTA 4, GTA 5. Обаче сега тая GTA съм си стеглил и мисля на нея да... Нали пак нещо не мога ви кажа за Gangster Vegas. Мисля, че това е край на нея. Напишете долу в коментарите колко сървъра мога да правя на GTA. На тази GTA мисля, че 8-9 сървъра може да правя, нали? Дали ще ми са сейвнати другите игри, да, но да, аз не съм пробвал сега. Сейвна тук, това за първи път го правя. Сейвна тук, не знам дали ще ми се запази това. Оня сервер там, де си играе, не че не мога пак да ги направите рекорди, обаче просто бая играх и не мисля ще... Не мисля ще ми се загуби всичко, защото това ще е много тъпо. Около 3 дена ги правяте мисии. Сега стигнах на една доста трудна мисия. Ето тук не е руски пълни. На една доста трудна мисия и не мога да я мина. Значи ще е с един каса 8 бал, мисля че. Той ми дава нали един снайпер, отивам на един кораб. Той е с едно, не знам, някаква бомба или какво държи. Трябва да взриви кораба с снайпера, трябва да се кача горе на покрива на не знам. Та не е къща, някаква фабрика, не го знам. Гаражен съм. С снайпера трябва да убия всичките там, всичката охрана. Всичката охрана там, която пази кораба, за да може това нали да го такова. Да може там да си.
Взриви кораба, обаче мен ми е трудна тази мисия. Защото трябва да съм доста бърз, защото трябва да съм, нали, доста бърз да ги убивам, пък не съм толкова точен с снайпери. Особено, че тя ми е много трудна. На което се извинявам. Просто ако стигнем тази мисия, направо не знам как ще продължат епизодите на тази игра, защото докато не разгадая начин, аз гледах клипчета в YouTube, нали, искам да я мина. Искам да мина самата мисия. И гледах там, трябва да си да можеш просто да играеш с снайпери. Значи си реп. Се трябва да карам от кой е хлепи си бъде. Сега мисля да отида. Извинявам се малко, ако забавим клипа. Сега искам да отида до моята къща. Да сейвна играта и да видя дали ми се е сейвнало. Това е предишното, не има много време. Искам набързо само да видя. Маме, тук влизаме. Къщата, затваря се вратата. It's 1, 2, 3. Yes. Окей. Сега как се е сейвнал. Супер. Браво. Направихме го както трябва. Така, значи всичко ми се е сейвнало. Нека си вършим мисийките просто. Давно исках да направя клип на GTA, значи още като ми я пратиха. И си викам просто на тази игра трябва да направим. Аз не знам дали ще успеем по редица, дано да успеем. Обаче клип задължително трябва да има на тази игра. Джайто с колата дали ще му няма да влязам в мисията. Що с тази колата е тук. Те някои аккаунта на тази игра, че ни обясняем в някои мисии. Ако разбираш, ако да разбирате доста добре английски, моите е такова тема, иначе да се разбира много какво трябва да правите. Това време ми отнеха да ги правя тия мисии, то не толкова време. Пак отнеха време. Какво трябва да взема какво направя? Ами аз ще взема колата. Просто фейскама не знам къде го сложа сега. Като за начало, мисля да го сложа от тук. После ще го известим. Нали да ме пречи. На GPS-а, нали, да гледам къде трябва да ходя. Сега толкова там дясно не ми е голям проблем. После вече, ако почна да търся да ми трябват оръжия, мога да го изместя просто. Нали, аз знам друг начин за фейскам, нали, чрез друго устройство, но аз го правя, знаете, че скрин рекорда с Mobizen. Там си има настройка, нали, за фейскам и сега ми излезе на мен, докато играя. И ми пречи. Нали, затова го слагам там някъде в средата. Сега тук мисля, че трябваше, ето тук имаше един. Да, същата е тази мисля, то трябва да го убия. И да взема колата. Не? Да, точно да е. Взем сега тази количка. Не съм много добър шофер от GTA, затова извинявам се. Ако много се блъскам.
да напишеш отдолу в коментарите, да не мога да карам. Вярно си, признавам си го, не мога да карам, защо? Джиджа, защо не стана за шофьорто и в която игра да е. На... Тя се каже на Driving School. Ки тъпоти правих. Просто... Колко пъти обърках пътя. Пускам колата да я оправят и да я пребледисат. Така и сега мисля, че не трябваше да я удрям. Не знам, тук имаше една от мислите, не помня дали е те. Даваха ми една кола и не трябваше да я блъскам, ако я блъсна доста пъти, трябва постоянно да я карам да я правят отново. Аз се опитам по-полека да карам, не? Така някъде. Май трябва да дойдем. Не се лъжа, сега в гаража ли трябва да... Гаража слагаме, оставяме, вече. Не си имам писат. Взимай този камион да отида до следващата мисия. Все пак и това е клип за Face Reveal. Все пак трябваше някой път да се покажа. Вие Димитър Роската сте ги виждали Master Games. И просто трябваше аз някой да се покажа вече, може в челлендж да им да играя, нали? Имаме чили пепър с смути, челлендж. Да вземем пак някоя мисия на Уи. Не знам какво трябва да правим. Гета ви хай кол, сега не трябва кола. Ти мой камен ли? Не, е то с черния ми. Сега малко ще се придържам с камен. А, тук трябва да влязам, е. Смисъл пък кога съм аз? Сега трябва да взимем тази с чупения ни камион. Сега трябва да я караме. При Джоуи, да. Трябва да караме на Джоуи там, деца гараж или какво има там. После ще ни отключи мисиите с Джоуи. Но все пак не е много лоша играта, сега нали графиката му да не е кой знае какво. Но играта не е лоша, ако искате и вие може да се инсталирате, не знам откъде. Значи, пак повтарям, ми я пратиха. Но няма после коментарите как са тигли. Той е някакъв, той е някакво такова за коли. Авторепайер. Нещо за правене на коли, сервис, нещо такова е това. Mm.
Яка е играта? И доста ме кефи. Сега вече мога да правим мисии с Джоуи. Уха! Как съм чупила направо камена, съм го направил леш. Сега Джоуи не работи, затова отивам да правим сега някоя друга мисия на Луи. Не знам само колко е часа, 23.39, добре. Чем пак пробуй да направим някоя друга мисия. После да отидем при Джоуи, но... С... Мисля, че нещо с квадра. Сега пак сме преди, а? Само я тразим... А, да, то смисленно. Трагурим тем, значи трагил бес, а? Ай, взем я таку, а? Тим да взем один пистолет от това. Ето така шпаркираме куличката. Ето, пистолетчето. Сега купуваш ли? Сега взимаш ли такова оръжие? Аз може да нямам пари. Няма нещо от сток, който се тая без оръжие става. Аз без това много не съм... А значи учите, ако имам нещо за да убия някой... Най-добър съм с колите, отивам, мачкам го. Повече съм тъгал горе защитен. Да трябва ги боскам да чупа колата. Ай, се обичам да си ги газете, да си ги боскам с колата пък. Охо, те оръжие имат, а? Айде. Вземем, тук имат много яки оръжия. Ще вземем тяхната кола, че е по-хубава. Трябва да сега ще ги пим една яка кола. Ти банша, майде, аз сега ще се карам те. Тим пак при Луи. От кашмина. Чупахме колата, то даже вече е на кола, но му не прилича. Карайте. Все пак. Ето другата улица не е. Ето. Следващата мисия на Луи. The Fuzzball.
Трябва да правим сега стоим. А, да, не знам, сега трябва да вземе. Не можеш да ги карам там на оной old school, там в гимназия ли? Да. Точно да, ми се гамто, че имаме време сега. Бързо вземе. Ще не трябва някаква похватка. Ще взема е мини вана, че има повече място, мога да побере повече. О, само кажа, че не магони ченгето, аз сега не мога да се видя звездите. Дали магони или не, да, отговора е да. Аре, тая по-бързо се качва. Че да вземем някоя друга, да го някма. Лошо. Обаче ще мина ето от тук, да взема звездата. И така да съм по-близо, така взема. Така има още една. Опс. Къде е тя обаче? Няма много време, което е лошо. Но тази мисля, тя не е много лесна. Нали трябва, не че е трудна някаква, обаче трябва да се бързи. Ай, тая да се крачува тук. Взем още най да ги карам на гимназия ли? Бе, не знам. Old school hall, нещо като гимназия ми звучи, ама... Айде. Където се качва. Оф, тези стълбове как ги мразя, така светофари. Много ги мразя. Преминаваме. Дрифтим. Оставяме. Гития тук. Така трябва да вземем още колко са, 4 или колко, 5 ли имаме да вземем още, 4, 5. Още има 2-3 курса. Те са 0-8, трябва да ги вземем за 4 минути, което не е лесно. Трябва да сте много бързи, как се направи тази тази мисля. Сега тук да горе има, много гадно крашва. Някъде на близко има две. Много гадно краше, знявам се хора, ама... Не знам какво така прави. Гадно, не знам, досадно. Дори бих могла да кажа. Ебе, качва се. Ура. Така тая се качи. Ден следващата, някъде и така беше. 7-2 минути хора. Хайде да за се качва и така. Как открашваме, просто се изнервам и му играе. Така, да се преди няма. Нали, но аз се качу отпреди, да се тя ще се качу. Отзади, айде, качвай се. Айде, че нямаме време. Къде беше тази гимназия, така ли? Наляво. Оф, напълно не му понасям като налаги. Измислите. Опа, сега те трябва да бягат. Да идват бързо с мене. Вземе тази сината кола не трябва. Едната умря, май. Те умряха всичките, мисля, че. А, не. Добре са. Хайде, хайде, бързо се качвай. Молчавайте там на гимназията ли, какво е?
Но тя бързо взема не с две, тя ама аз нямам време. Не успя ги взема. Додава ли ми допълнително време? 5 секунди мая, 10 трябва да го изначава. Но са 3 секунди, никакъв шанс. Мога са 8 да ги взема за 4 минути. Особено като ми крашва, като се изнервям. Капа ти с кашони как успяха, ама спрат. Не, никакъв шанс. Това беше. Мога да я писнем, но мога да ще мога да има. Не, се. Не, не, 3000. Куча са 9. О! Джоуи вече е отворил, дайте ходим при него. Брош от в 2 часа пак затваря. Да отиваме бързо. Мисля аз. Ето го. Ето къде май беше Джоуи. Някъде не знам. Там някъде от при гаражите. И... караме. Много гадно крашва, за което се извинявам. Отново казвам, ще как гадно крашва, не знам. Като такова, като играя, нищо няма, дали защото снимам, не знам. Дали защото скрин рекордът, защото нали, аз не съм снимал до сега на тази игра и не ми е лагва от скрин, много гадно. Сената смисъл, какво трябва да правя? Мисля, че сега с една лимузина трябва да вземем едни хора, ама не, не, не. Не, не, да сме се бърка се. И време имаме, и време. Лошо, водим и колата. Ето я. Може да вземем колата. Аз сега май трябва да отида до там на Маркус Бистрото да взема една кола и да я взриви на нещо такова, май беше. Я да видим дали беше тази мисия. С Маркус, мисля, че тя беше. Защото пак беше с време и квадрата точно на там отива. И може да е тази мисия, аз поне мисля, че е тази. Знам, това май вече доста дълго са, какво е към 20 минутки. Мисля тази мисия да е последна. Сега нямаме никакво време, но отиваме. А, да, ето с кола беше. Значи не онази е тази кола, не трябва сега, трябва много внимателно да я карам, изобщо трябва да да я удряме, затова внимателно трябва да я караме. Това е гадното, че първо, че имам време и второ... първо, че имам време и второ, трябва внимателно да карам, да не удрям колата, защото трябва да ходя на там, нали, да ме оправят, а това няма време. Това ще се пробвам да карам много, много лекичко, внимателно, т.е. служат бомбата и там... заметка. Айде. Така. Бобата вече е активирана. Преди да сляза, да натисна копчето и активираме. Понека влезе. Да го чака изненада. Лека да караме. Трябва да закарам пак там. Времето мисля, че ще ми стигне. Само да не удреме колата. С тия лагове. Сигурно, защото снимам и
Това така прави много гадно. Мисля, че успяхме да ни удряме. Прикърваме от къна и този. Да корект позицион. Така. Бомбармет, бомбата е активирана. Почуваме и така. И сега гледайте шоу, толкова обича как слезе. Сам да не взриви и моята, защото виж и аз къде съм на парка. Аз не че няма парка се взема на лама. И моята май ще взриви. Ай сега толкова цакачи. Айде. И моята отиде. Както и да е. 10 бона обаче си ги спечелихме. И мисля следващите мисии да са в другите епизоди. Това бях аз и вълшки си за геймплея. Хикс, хикс. Надявам се клипът да ви хареса. Опс, забравихме. Да отидем да сейвнем. Да отидем да сейвнем, но не до къщата ни. Там вече ще свърши. Искам да го преместя тук. Сега искам да го дадим. А, няма полиция, айде. Мълчим да си едним, където сме стигнали. Да не се запази всичко и да си продължим другите мисии в следващите епизоди. Естествено се абонирайте, за да направим повече абонати. Да продължаваме. После може да правим и на други игри. Аз между другото доста искам на телефона се стигля, че тя 4, ама съм няма. Да оставим скъти, да оставим такова в гаража. Дали ще видим в следващия епизод. Така, yes. Сега дали всичко се е сейвнало както трябва. Всичко е наред. Еми това беше от мен. Надявам се ви е харесал. Ако е така, мате отдайте по един лайк, да се абонирате, както и да коментирате. И от мен. Довиждане. Tell me pretty lies, look